Дами и господа, да посрещнем един голям певец, композитор и голям наш приятел Графа! Не плачи за мен, не потъвай в мрак, знам, ще съм до теб, но не и в този свят. Но открадни за мен още час живот, за да мога пак да бъда с тебе аз. Това на някой размени живота с вечността. Само ако има рай, ще съм там близо, за да стопля мислите посивели от тъга. Само ако има рай, ще крещя силно, но не плачи за мене ти, а сън ме превърни. Не плачи за мен, не угасвай мрак, имаш цял живот тук на този свят, но открадни за мен на спомена любов. Ще дойде време пак да бъда с тебе аз. Само ако има рай, ще съм там близо, за да стопля мислите посивели от тъга. Само ако има рай, ще крещя силно, но не плачи за мене ти, в сън ме превърни. Ако има рай, ще съм там близо до теб. Ако има рай, ще съм там близо до теб. Ако има рай, ще съм там близо до теб. Ако има рай, ще съм там, ще бъда до теб. Само ако има рай, ще съм там, ще бъда там близо, за да стопля мислите посивели от тъга. И само ако има рай, ще крещя силно, но не плачи за мене ти, в сън ме превърни. Страхотен, браво, Димо! Дами и господа, Димо Алексиев! Аплодисмент за него! Заповядай. Добре. Димо, страхотно изпълнение, че как сте в сериала? Бива, чакаме, ви чакаме. Много искам да изиграя един доктор, гинеколог. Орнитолог. Не знам, поема орнитолог. Да. Зоек. Такъв дед гледа птици, орнитолог. Да. Да, бе, знам, шегувам се. Хумор няма ли при тебе? Ти какво искаш да изиграеш? Аз искам една медицинска страма на Рачков. Ти, ако изиграеш медицинска страна, пациента няма да има нужда от опойка, така че... Ето ще... Дами и господа, силният аплодисмент за Димо Алексиев. Благодарим ти. Успех! Успех на колегите!